Здравейте! Днеска направихме покоряване на връх Свобода. Тежко беше, не е лесно, пулс 200 и изчакахме децата да се появят. В същото време имаше тук над 50 деца от София и туристи. Откъде бяхте вие? Силистра, чак от Силистра, ето. Значи все още продължават българи да идват да видят, но за голямо мое разочарование, пак го казвам, много години подред го споменавам и няма как да ни го кажа, защото съм българин в кръвта, ама много. Памет на Момчил войвода, скъпи българи. Гледайте какво става сега. Борил се срещу османските поробители. Една мъничка почица, все пак браво на ВМРО, че са направили някой. В същото време, братя българи, смело застанете и вижте какво става. Теке, грамадно теке за хиляди, милиони левове, да ни напомнят, че са дошли, са наклали, като агнета са наизбивали. Това е най-голямата гавра с българския народ, който мога да го позволим ние като българи. Това все едно да направят паметник на Хитлер в Израел. Ако това стане, паметник на Хитлер в Израел, аз съм съгласен тук да има паметник на поробителя, на Родопите, който е изклал сигурно 50-100 хиляди българи. Клани, унижавани, печени, набивани на колове. И ние позволихме с нашото безхаберие, нищо против нямам. Пак го казвам. В България има българо-мухамедани, а не турци. И турците, ако искат да си правят тяхни паметници, да си ги правят в Турция. Не би трябвало тук, не е българско, не е достойно на Нихан Баба и Сам Баба да има паметник, който в историята ясно и точно е казано, че това е поробителя на Родопите. Много добре го знаем. Какво значи? Значи ни напомнят, че ако много приказваме, пак могат да напоробят, така ли? И даже по едно време имаше голями спекули, когато ВМРО искаха да го бутат, че щяли сме да нарушим етническия мир. Какъв етнически мир, бе, хора? Ние си живеем в собствената държава в България, бе. Това е гавра. Нека да видим кой ще посмее да направи какъв етнически мир. Нашата държава има, пак казах, българо-мухамедани. Те са българи като мене и сме равни. Ако те решат да правят нещо, значи не са българи. Защото аз не виждам кой българин, дали българин, християнин или мюсюлманин или евреин, ще тръгне срещу собствения си народ. Но не трябва. Не трябва да позволяваме и трябва да се намери начин, не знам как. Може би за да мине малко по-безшумно. Тук ние българите, и аз казвам на всички българи, които ме познавате по света, дайте да събираме пари. Ето, отварям сега една скоба. Да събереме пари и наистина всички останали достойни българи, които се чувстват, да дигнем тук една поне 15-20 метра паметна плоча на нашите войводи. Защото тук и капитан Петко Киряков, не напразно е Киряков, защото и аз съм Киряков и затова не съм покорен и не стоя и не мълча, Момчил войвода и другите всички войводи да ги овековичим, които са се борили, но са умряли геройски. И накрая за тяхната жертва ние им направихме една плочица, която струва 150 лева, 200. Съгласни ли сте с мене, братя българи? Ето пак ви го давам. Тази плоча на нашите български герои срещу това теке на поробителите. Ако сте съгласни, дайте, нека да направят една джамия 200 метра да дигнат. Може би скоро може да турят и турското знаме тук, защото те имат претенции, може би и за това, че това е турска територия. Не, това е българска изконна държава и територия. Всяко парче земя тук е попита с кръвта на тези войводи. Ето, това ви е от мене. А другото, вие си го мислете. Не съм против никой, не настройвам никой срещу никого, но смятам, че това не е морално и не е достойно. Казах ви, събаряме руските паметници, които не освободиха, а издигаме турски паметници. И американски паметници, които бомбардираха София. Е това, ако е правилно, съжалявам, аз не го смятам за правилно. И не бих се примирил. Искам да го кажа и го казах. Минай ми мерака, ето, казвам ви го пак. Събираме пари, започваме да направим един голям паметник, ако трябва и бюстовете на нашите войводи тук. Чао ви от мен!